Добре дошли, хора, в първия епизод на Киханка. В първия епизод на I'm Bread, аз съм хляб. Как се играе тази игра? Много е свъна музиката. Така, грипваме с това, локваме с това, гледаме с това, лъджваме с това, бутони, хиксове. Ха. Бутон айконс. Каква е разликата? Не знам каква е разликата. Haptic feedback. Hide, but icons. Така. Имам много странно нещо. Аз някакъв път като се най-почвам да кем като нормален. Но, добре. Нека да видим за какво става в тази игра. Твърде много намалих музиката. Така е по-добре. Story mod. Почваме с story mod. Не, поръчваме туториал. Това ще е поредичка най-вероятно. Ако ви хареса, лайк бутона. Така, какво правим сега? Оп. Чакай. Оба. Не бе, искам да се видя наобратно. Аз това сменя камерата, да, добре. Значи аз съм тая флика хляб. И... Уау! Аха. Тя са тия двата. А, трябва да сменям камерата, за да мога да се направлявам по-добре. Каква е тая игра, хора? Така. Сега хоп. Не, другите трябваше така. Хоп. И сега после, ако направи тези двете хоп. Не, от тези двете хоп. Хоп. Много добър. Така. 100% edible е все още. Така, трябва да продължим напред. Ами аз ако направя така ломка. Така сега. И двата тригъра и само така хоп. И после така. Така. Какво трябва да направим после? Така. Къде отиваме, хора? Някакви странни работи. Грип. А това колко грип имам? А, напълни ми се грипа. Добре. Това ли е? Други има ли други работи? Това е какво е клайминг? И това е... Чакай. Кое е това там? Това е moving objects. Аха. Аха, moving objects. Така, добре. Хоп. Значи, че да правим клайминга, хора. Редбок. Много ме е трудно това с това. Това за какво е? Това са да гледам отстрани. Тя бутони защо не служат. Добре. Хоп. Искам да видим по стената как става мамара. Ай, нагоре! Аха! Оп! Така! Арве! Е, Старвакса! Добре! Това беше за това нещо. Do you want to quit? I don't want to quit. Искам да отида назад, е. А, така. Почваме играта, хора. Почваме стори мода. Стори мод. Първото е... Първо. Окей. The therapy. Въй, спрях да кихам супер яко. The comatose kitchen. Така. Това ли съм аз? Добре. Y. Така, Хикс. Аз не искам с тя, Сега на къде трябва да отидем? Оу! Рип! Натиснаха... така. Фанах някаква... Трябва да видя къде трябва да отида. И аз не знам къде трябва да отида. Аха, сега съм тост. Интересна игра. Това е алкохол тук. Добре, сега се фаща ли? Свършваме грипа ли? А, заради са, добре. Но освен да се пробваме да отидем напред, друго не виждам. Все още на 100% edible. Опа. Не мога да се фана така за нищо. Ау! Слових ми желе. Така. Чакай, не го фащай, това е мой. Това е на така. Аре, а така, хоп. Ще седя, бле, във фритюрника ли трябва ти да? Уау, но, фак! Не на земята! 55% едибо! Не са минали 5 секунди, хора! Бързо! Къде отивам? Спокойно, горе! Фани са! Можеш!
почти за мен. Защо не ми казах какво да правя? Ай. Замина хляба. I'm a fucking toast, I'm dead, play again. Ха. Ко правим тогава на play again? Сега съм тост. Така. Добре. Интересно ме е какво трябва да направя, за да мина нивото. Това ме е интересно. Peanut butter and jelly трябва да станем, те ли? Шписа. От другата страна трябва да се фалим сега. А така. Сега. Не. На така. Оп! На друга страна. Не! Оп! Сол, пипер, хляб. Чакай, желе искаме. Само не е стъкла, брат. Само не е стъкла. Оу, е. Оу, е. Сладкото. От другата страна също трябва да сладим сладко. Не. Не искаме да пада. А, вижте какво става. Ето, и от тази страна сладихме сладко. Добре, едно стъкло взехме. А тук с Боб може да сложи малко Боб. Не ме интерес къде трябва тя. Не, ли дебатър. Защо става? Не с риба. Добре, интересно ме е какво трябва да направя. Чайте да прочетем сега по-основно. Така. Китч. Така, хора, разбрах какво трябва да съм прави. Отсреща имаме. Уху! Как се лънчнах. Отсреща имаме. Аре бе, тостер! Така, отсреща имаме. Опа! Отсреща, сега ще ви покажа, имаме тостер. Чайте, че е много трудно направлението. Е, виждате ли го е там? Е, точно е там. Тостера. И за пара от него. Трябва да стигнем до него. Да видим обаче как ще стане номера. Така, на стола. Добре. Напред. Ще се пробваме от стола да се лънчнем. Сега. О, падна! Стола падна! Yes, е! Това беше много яко от моя страна. Грипа свършва. Аре, брат. Аре, още малко. О! Аре! Yes! Добре. Така, минахме до масата. Мравки! Мравките идват насам. И това е много далече. Сега... Не! Не! Гаден тостер! Аре, хуба! Така? Дали има някой професионалист на тази игра, дето тренира да е най-добрият тост на света? Може би Disguise Toast. Disguise Toast сигурно играе супер много от тази игра. Чакай, не, мравки! Мравките са сигурно неприятни неща. Хоп! Дженга. Чай да се качим на нея. Така. Искам сега да отида напред, но не знам дали е добра идея. Аз съм просто едно тостерче. Сега, едно. Така, две. И сега ще трябва да се метнем нататък. 100%. Бързо! Добре. Давай нагоре, брат. Така, браво, можеш так. Ай, оп. О, не, това е мивката. Не е в мивката, само не е в мивката. Отиваме напред, бързо. Аре, брат, аре, нататък е мой тъмче. 40% е ли бо? Аре, скачи се нагоре. О, жив съм. Не съм жив. Така. Държим се, обаче свършва грипа, което е лошо. А, много трудна тая игра. Охо! Не знам какво става, хора! Грипа ми свърши. Добре. Така, ръбва. Пет. На друга страна. Ноу! Play again. Разбрахме какво се прави. Play again. Вау, тая игра е много трудна. Become a toast.
Вече сме истински тост. А, какво е това шампанско? Я да, да го видим. Това шампанско. Какво, за какво става дума? Бутай, бе! Убери го! И какво стана сега? Нищо не стана. А, обрах нещо. А, почистих съм, май. А, да, съм без... Сега мога... Сега съм безкрайна такос. Слизай бързо. Слизай бързо, брат. Имам без... имам нещо като буст. Имам нещо като буст, обаче играта... Трябваше със сигурност тук да стане. Fuck you, fuck you, bitch game. Та игра, тази игра... С бобче, взехме си малко бобче. Добре, слизай долу бързо. Така. И сега после напред. Напред. Стъпки за обувки, на никой не му пука. Така. Ако си мислиш тази игра е лесна... Оооо, 100% баланс. 100% баланс. Трябва да отидем напред. Ай, мой. Аре, на нея, на друга страна. Не, човек. Така. Сега. Двата тригъра. Преди да... Но се сменя с малко боб хора. Задобрях. Аз съм номер едно, бред. Кочката, кочката туалетна. Само не е в кочката туалетна. Само да видим дали е тук горе това. Аха, е там е тостера, там е тостера. Left block, right trigger. Не, на друга страна, така. Хоп. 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 Така. Така, хоп, палянка. И сега откъс сме нагоре. Така, фащам се. Лопа! Много е трудна тази игра, бе. Има чувство, че влява в кочешката храна сега. Аха. Трябва да сме много внимателни. Хоп. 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 Фанах го как се намера. No! Кой да пусна сега така? Не! Много трудно е. Защо така е? Хора, ляв тригър. Така, чай да пуснем. Така, така, така и сега... Още малко... Yes! Сега... Малко напред. Така. Тостерче, идвам. Може съм малко мръсен, но не пречи. Не пречи, не пречи, хора. Така. Сега се наместя. Аре. Аре, брат. Хикс. Хикс, защо ми показваш някакви страни? Аре, брат. Аре, аре, пъди са. Знаете ли какво? Ще дойда от тази страна, е така. Е, от тази страна ще дойда. По-лесно ще е. Двата тригъра сега фащаме. Хоп. Така. Двата блока. И сега от тук. Малко напред. Така. Още малко напред. Аз съм най-яката флика хляб на света. Честно ви кажа. Аре! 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 Не. Аре, влез вътре! Влез вътре, брат! Ай, моля те, влез вътре! Не, фак! Аре, влез вътре, човек! Left trigger, left block. No! Защо е толкова трудно да влезеш в тъпия тостер? Така. Залепнах някъде. Аре вече, човече. Ще успеем. Така. Отгоре съм. Left block. Left trigger, left block. You can do it, boy! Аре влезе! Да не би да трябва да пусна самия тостер първо. Или трябва да се завъртя просто. Е така. Аре!
Ари, брат! Штанеш. Ето. Ере, още малко. Ааа, фак! Който е направил тая игра, просто нямам думи. Ще влезе в шибания тостер, бе. Аре, още малко. Аре, влез тостера! Саш, влем. Аре, човек, толкова си тя трудно се завърчи да влезе в тостера! Може би, наистина, трябва да натисна това нещо тук. Падай долу. Може би трябва да натиснем това нещо. Сега ще пробваме да натиснем това нещо. Така, от тази страна. Така. После назад. Оп! Спокойно е, мой! Колко малко остана да влезем в там? Ноу! Е сега. Тая игра... Винаги съм на неправната страна. Защо винаги съм на неправната страна? Значи от тук трябва да съм на... Е така сега, вземем тези, така е, и трябва да се изправим е така. И пускаме сега левия. Не, няма да стане така. Добре. Оп. Много взех да натежавам. Май. Така. Дали е възможно? Ари бе, човек, толкова. Няма да стане, хора. Играта просто не иска да вляза в тостера. Е, не го ли натискам това сега? Ай, в тригър. Не, значи пробвах се, не се натиска. Следователно. Следователно просто отеме да вземем вътре. Няма да я бъде тая работа. Отстрани беше по-лесно, между другото. Може би тези копчета да натиснем. Не, не стави тези копчета. Може би аз не знам коле. Така. После така. Стоп. Сменяме камерата. Left block, right block. Заставим по средата на това нещо. Ето е така. Хоп. Хващаме се с двете леви. Хващаме се с двете десни. Хващаме се пак с двете леви. И просто трябва да стане. Натискам всичките бутони, хора. Но не ще. Аре бе, защо не ще же? Или трябва да направи нещо за влезе? Бе. Left block. Спокойно. Това е най-трудната игра, която съм играл. Ноу, не падай. Не падай, брат. Ноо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 о